Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'uzu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Ya اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اس زمانے میں На величието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и неговия ранг да разбере света, Алла Таала изпратиле обещание Месия. Хазрат Месия Маууд алейхи салату ва салам в своя книга едно място е казале, че Алла Таала е този пророк, пратеник Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, не е бавиле нищо Неговото величие е толкова силно, Алла Таала е показале, че той е дошъл с една много голяма сила. И който отказва, той няма да гледа никакви блага. Ние не може да него казваме, че той има добри намерения. Да помните, че майката на единството е пророк. И пророк, от пророка личи, че Алла съществува, съществуването на Алла Таала личи. И Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казал, че кой може да знае истината от Алла Таала, повече от Алла Таала. Той на своя пророк е показал истината, да доказва истината на своя пророк, той е пълнил небесата и земята с знаменията. И в това време Алла Таала също е изпратиле на неговата слуга, като Хазрат Масия Маууд алейхи салам. И хиляди знамения Алла Таала е показале за величието на Хазрат Мухаммад салем, който са като дъжд слизат от небесата. И тогава какво ви пречи, че да вярвате? Въпреки, че тези знамения, различни начини, ние гледаме пак пред нас и днес също, но последния група, последната джамаат, който директно от обещание Месия е получила блага и беркети, Алла Таала е посочила на тях, Алла Таала е водила на тях и Алла Таала показала знамения на тях чрез сънища. Алла Таала е показала знамения и посочили на тях чрез сънища и те са вървили на поправия път. И тези хора, които са джамата на Хазрат Масия Маууд алейхи салам, те са влезнали в беята на Хазрат Масия Маууд алейхи салам и след това те са дали всякаква жертва в своя живот. От тях и такива са били, които Алла Таала от
Allah Ta'ala je dale na teh vzmožnosti, te sa gledali Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam i njegovija sluga Hazrat Masih Maud alaihi salam. Danes, kako razberete od temata, če njakoliko sa ništa vi razkazvam od tezi posledovateli na Hazrat Masih Maud alaihi salam, koji to različen način Allah Ta'ala je posočile vodile na popravio pot i ima i takiva od tijak, koji to na Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sagledali v saništa, v saništata i Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam je ubisnile za svoja mesija i če kakvo je rank na Hazrat Masih Maud alaihi salam i kakvo je nivo to na Hazrat Muhammad Masih Maud alaihi salam i kakav je tozi velik hrabar čovjek ispratene od Allah Ta'ala, različni primeri ima i to vasa što Hazrat Mirza Muhammad Afzal sahib bašta se kazva Jalaluddin sahib to je raskazale. Hilada 895. godina to je pravile bet i to je direktno je srečnale sa Hazrat Masih Maud alaihi salam 904. godina. To je kazale će vzmožno je će 1886. godina moja bašta Jalaluddin saheb togava Hazrat Masih Maud alaihi salam je bil mušera čauni jedno mjesto, to va sašto je za obaštanje mesija, sašto i sinatna Marija mesija, sašto je ima 113 posledovatelji ima, to va sašto Ajna Kamalat i Abdullah Atham, sašto Hazrat Masih Maud alaihi salam je svrzale sa posledovateljite na od bitka ta na Badar. Muhammad Fazal sahib bašta ta na Muhammad Fazal sahib eka. To je kazale če koga to te sa bili nošajra čauni. Tukava edin blag, edin vest od Čresan sam gledal kato znači, na men, kato to je kazva, če Mirza Afzal sahib, če ja sam bil mnogo malak i bašta mi je ustavile na pri edin prijatelj i utišale pri Hazrat Masih Maud alaihi salam v Jehlem grad, to je polučile jedna brošura od knjigata na Hazrat Masih Maud alaihi salam na ubaštanje mesija, čele tozi brošura i v Kadijan jedno selo je bilo. To je utišale v Kadijan, no tam edin čovjek na njega je prečile i to je obratno je trignale i sled tova to je bile v armija i utišale v Kabul za vojna i vrštane to je vrnale s takova srce, če to je raskaje i sarmua i utiva pri Hazrat Masih Maud alaihi salam i Hazrat Masih Maud alaihi salam je kazale či saštija munši Jalaluddin si koji to mi piše če pisma Allah Ta'ala edin pot te vodile na nego pravi pot, no ima hora koji to odalečavat od pravi pot, koji to prečet za religija i togava nego Allah Ta'ala ne je dale vzmožnost, no njegovata skromnost je bilo i zato Allah je dale na njegov vzmožnost, če to je pak je srešnale. Hazrat Abdullah Muhammad Ismail sahib ek razkazale, če od bet godina, njegovo bet godina je 1902. maj mesec i 1903. godina, to je srešnale sa Hazrat Masih Maud alaihi salam, to je kazale, če kakvo to sam plučil, to je rezultat na Hazrat Masih Maud alaihi salam molitvite. As od rana vazras, as sam gledal na Hazrat Masih Maud alaihi salam, če as gledam, če kak as gledam, če leta kato pticite i utivam kam istok i gledam, če edin mnogo nabožen čovjek je, to je njegovata kusa je bojdisana od kanahi, koga to 1903. godina sam utišal i gledal sam koji to dite, koga to sam bil lice, to koji to sam gledal nabožen čovjek, to je bil Hazrat Masih Maud alaihi salam. Hazrat
مولوی جلال الدین صاحب تو ایک آزل ہے چھے ایدن پت جلسہ سلانہ گودیشنو سبرانی ہے بلو بلیزو آسم پرویل استخارہ دعا ای نیاکول کو پتی آس وف دریام کا سم رسکازل تیزی دومی پریسیس کی ایزی کا چھے او ملادے جی اپیت ویتے چھے ریلیگیا دا بدے سلنا چھے او برشتت اپنی مانی ہے چھے دا سلوجتے نا ریلیگیا ای تو ایک آزل ہے الحمدللہ آس سیکا گودینا نا سبرانی ہے سموتیشل وینگی سس مویتو دچا سس مویتو سمیستو وف سیکو سبرانی ہے حضرت خانزادہ امیر اللہ خان صاحب اے رسکازل ہے چھے کوئی تو پراویل بیت چرس پسمو خلادہ دیوستو تینی چتورتا ای سام میں دریکنو اس ریشنل ہے لچنو اس ریشنل ہے خلادہ دیوستو تینی پیتا گودینا تو ایک آزل ہے چھے کگا تو اشتے نے سموتیشل وف قادیان ککوی سا تیزی دومی چھے آسم گلیدل وف سن چھے نی اس میں تریما دوشی احمدی چھے امیر اللہ احمدی آس ای بابو عالمگیر صاحب پکوینک ای دلاور خان تریما وزموجنو ہے چھے دلاور خان صاحب ای کوئی تو سبیلی وفردیت سا ای پرتناس حضرت مسیح موعود علیہ السلام ای پرویہ خلیف نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرتناسا حضرت مسیح موعود علیہ السلام دگنا لے رکا ای پسوچی لے کا موئی تو گردی ای کازل لینا پرویہ خلیف چے توئے افتشتفلیزا وفرایا پوسلے پاک کے پسوچی لینا افتوریا ای کازل ای پاک کے کازل ہے زی افتوریا ای نو زترت یا نشتو نے کازل ہے زشتو تو آس سم گلیدل بیس دا مگنا آس نے سم رزلی چاول چے سیکی اتنا ستریما کوئے اے بیل اس لے توا ککو گلیدم چے نیس میں چتری ماں احمدی چی اے دن اتاولا مرہوم عالمگیر صاحب کوئی دلاور خان ای سسدنا لی زید نو както се едно седат за да ядат нещо, да вечерят или да обядват. Някой казали, че аз съм орел, някой казва, че аз съм... Един казва, че аз съм гълъб, четвъртия казва, че аз съм подпадък. И Хазрат Халифатул Маси Авал е дошъл и той казали, че ти не си дошъл. Вие не сте създадени, че вие сте орел или гълъб. Кажете, ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулуллах. И трето това, че когато две-три пъти са реситирали калма и вече събудили. И зохар намаз време е било. И когато следваща година аз съм отишъл в Кадиян, същото аз съм гледал на халиф и как е бил в сън и същото Хазрат Масия Маууд алейхи салам как е бил в сън. Втория сън той разказва, че на първия халиф време 22 дни на лечението на първия халиф и доктор Рашидудин Мархум и доктор Якуб Мирза Бейк Сахеб и още двама лекари са изследвали, те са лекували. Те са дали съвет, че операция да правят. Аз съм радвал. Вечера Хазрат Масия Маууд алейхи салам е дошъл в гостната. Това той сън гледа, че това не трябва да бъде операция. Това е чума. И чумата е едно като наказание. И сутринта съм разказал на Хазрат Халифатул Масия Авал, на първия халиф, и той е казал, че обещание Месия добре казва, не трябва да правим операция. Третия сън той разказва, че аз съм бил в къщата си и гледал съм в сън, че втория ден аз да отивам в събранието. И Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казал, че грижи за Ахмад Али също. Аз съм отишъл в събранието и един рупи съм дал на Ахмад Али Сахеб. Това е след смъртта на Хазрат Масия Маууд алейхи салам. Аз съм писал на който е грижил за джамията, а че Хазрат Масия Маууд алейхи салам в съня ми е казал, че да грижа за теб, аз ти давам един рупи. Ахмад Али Сахеб е плакал. И казале, че колко са милостиви тези пророци, те тъгуват и претесняват за своя слуга. И как няма да претесняват за своите синове?
където който в Лохорград нападение нападат върху неговия любим син. И тогава тези, който Лахори група има от Лахор, той е гледал в сън, че Хазрат Масия Маууд алейхи салам дали няма да претеснява за своето син, на когото хора хулят или подиграват. Това е посочене към втория халиф за неговия, за обещание Месия синът. И тогава той още е вярвал, защото в тази време имало е много раздор, интриги към втория халиф. Хазрат Мира Бакш Сахеб, който е бил шивач, той разказал, че 1900 той правил беят, че така той мислил, че беят да прави, че моя брат Гулам Расул Сахеб е бил преди, е правил беят, но е бил неграмотен. Аз когато съм отишъл от моя шевалния и връщал съм и съм говорил с брат ми, защото аз съм бил враг на джамаат Ахмадия и винаги съм казал на брат ми, че ти си лъжлив. Но винаги в сърцето имаше, че той е неграмотен, но и казва истина. Един ден брат ми е дал няколко брошури и книги и много са действали тези книги и брошури. И тогава аз съм молил към Аллах Таала. Един път съм сънувал, че аз съм станал от моето легло и съм отишъл да пикам. Но гледам, че прозорец е отворен и аз казвам, учудвам, че защо е прозорец отворено. И аз съм гледал, че един набожен човек има книга в ръцето и той е чете книгата. Аз съм попитал, че каква книга четете. И той казал, че тази книга е на Мирза Сахеб и аз съм донесен за теб. И когато той книга ми е дал, аз съм казал, че това е една много малка книга. Аз съм гледал на неговите книги, те са много голями книги. И тогава той казал, че Мирза Сахеб е тази книга по-малка е писал. И аз съм мислил, че възможно е, че аз съм молил, може за това съм сънувал. Но когато съм връщал към Зохър намаз, от Зохър намаз тогава, един магазин, на магазин един човек седи и чете книга и попитал съм, каква е тази книга? Мия Гулам Расул взел книгата от неговото ръце и дале на мен и казал, тази книга е за теб, за теб съм донесъл, вземи ти. И аз съм казал, че тази книга вчера съм срещнал, затова тази книга е за мена, затова аз съм чел съм на Азала и Охам двете части и съм въпрос съм дал на себе си. Още ли съм нямаш? И сърцето ми отговорило, че няма никакво съмнение, затова съм писал писмото, значи няколко часове са не избъднали и Аллах Таала е дал възможност, че той да прави беят на Хазрат Масия Маууд алейхи салату васалам. Хазрат Мухаммад Фазъл Сахеб, баща се казва Нур Мухаммад Сахеб, хиляда 990 година и беят е правил, той е казал, че аз съм един път съм бил в къщата си, молви шейх Мухаммад Сахеб, някой ходжа е бил, който е бил моя шура и той е дошъл да срещне с мен и той ми е дал едно списание, което се казва като Шахадатул Куран. Вечерта е било и аз съм радвал, че кога да бъде, кога да през дена ще чета. И сутринта след намаз аз съм бил сам и три страници съм чел и съм бил в дрямка и какво гледам сън, че Хазрат Масия Маууд алейхи салам е дошъл до мен. И същия креват, то е на дясна ръка, изважда своя плунка и слага в моята уста. И аз като неговата плунка съм глътнал и така в моето чувствал съм, че от сърцето ми излизат извори. И тогава чувствал съм толкова радост и спокойствие. И тогава още бил съм сигурен и обичта към Хазрат Масия Маууд алейхи салам е бил още по-силна и сърцето ми е било една тръпка и желание. Че да срещна с Хазрат Масия Маууд алейхи салату васалам.
И когато аз сам вървял съм някъде, постоянно тази поема съм рецитирал, че върва някъде без моя любим, като Лут, град до град, улица до улица, сам върва без моя любим. Той е която книга, той разказва Шахадатул Куран, тази книга в тази списание обвинявале някой, обвинявале на Хазрат Масия Маод Алейхиссалам, че как личи от хадисите, че Хазрат Масия Маод Алейхиссалам истинския обещания месия е, да някои хадиси въобще човек не може да вярва. Тогава Хазрат Масия Маод Алейхиссалам е писали една книга Шахадатул Куран и всичките съмнения махнале и всичките обвинения дали отговор. Тогава той не е бил съгласен, но след това хора са чели тази книга и получавали са много голяма полза от тази книга. Хазрат Шейх Мухаммад Атаулла Сахеб Манчума е казале, че аз съм гледал сън, че Хазрат Масия Маод Алейхиссалату Васалам е обикалил на Батала град и Хазрат Масия Маод Алейхиссалам ми е дал един рупи и на малка, на царицата, кралицата, на снимката на кралица е слагале едно кръстче. И когато съм разказал на Хазрат Масия Маод Алейхиссалам сън, тогава Хазрат Масия Маод Алейхиссалам е казал, че кралица няма да приеме ислама. Мия Абдул Азиз Сахеб е разказал, че той е правил бед 1992 година, че той Абдул Карим Сахеб още не е бил Ахмади и той гледал в сън, че Хазрат Мухаммад Салам часовник е дошъл за ремонт при него и случайно часовник на Хазрат Мухаммад Салалаху Алейхи Васалам аз съм дал на Мия Мугъл Сахеб и съм казал, че това книга е, този часовник е бил на Хазрат Масия Маод Алейхиссалам и Хазрат Амаджан, съпругата на Хазрат Масия Маод Алейхиссалам е дала е тази часовник. Той още не е бил Ахмади и той е гледал сън, че на часовник на Хазрат Мухаммад Салам е дошло за ремонта при него и след няколко време Мугъл Сахеб е дал един часовник на същия човек, когато той е отворил часовник и казал, че този, който техник е. Той казал, че този часовник е на Хазрат Мухаммад Салам. Тази часовник съм гледал в сън, че тази часовник е на Хазрат Мухаммад Салам. Хазрат Амир Хан Сахеб е казал, че 1903 година правил е бед, но преди бед една година той е гледал, че Масджид Мубарак е гледал като един замък, много красив замък и всеки човек има един знаме има и в ръцето има червено знаме и то е някой попитал, знаеш ли той кой е? И той е казал, че това е ти брат от Кабел. И в замък има дупки, че от дупките може врагове може да нападат. Но не, вътре може да нападат на враговете, на врагове не може да правят нищо. Но толкова е било мъгла, че не може да познава човек и от магарета, от мулета и от конета. Е толкова шум имаше, че сърцето страхуваше. Когато съм излизнал от замък, това съм гледал сън, и че всекъде има само трупове и дигат трупове и докарват в замъка. Когато удалечил съм от замък, тогава толкова голям шум има, силен шум, и върнал съм пак към замъка и в замък съм търсил врата, но никаква врата не съм намерил. Така също съм търсил вратата, тогава един човек съм гледал, много скромно лице, той също търсише врата да влезне в замъка. Но той също не намира врата. Още ние сме търсили, тогава сме разбрали, че върху замъка, който има купето, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем върху купето правиле, водиле намаз с джамат.
И тогава ние сме притеснили и сме вълнували, така защо ние, той е казал, че аз съм прегърнал съм на втория човек, че Аллаху, че като моя пир ми е казал, моя духовен водач ми е казал, че така трябва да правам зиг. Тогава ние сме като летели и сме влезнали сме в реда, където само имаше място за два души и в седе аз съм радвал, че ние на дясна ръка на Хазрат Мухаммад Сасалам и на първия ред ние сме получили мястото. Толкова съм плакал, че толкова силно съм казал Аллаху и когато съм събудил от съния си, тогава толкова бързо съм дишал и сълзи излизаха от очите така и толкова силно дишах аз, че своето дишане слушаха от семейството и попитали са какво е станал, защото аз съм правил зикр за Аллаху и съм толкова силно съм дишал и затова не могъл съм да дал отговор на тях. И така също аз съм отишъл на двора и когато съм поправил малко състояние и съм върнал вкъщи и съм легнал пак на моето легло и той казал, че какво е действало това, че след няколко време Аллах Таала му е дал възможност, че той е правил бет на Хазрат Масих Маъд алейхи салату вассалам. Хазрат Мия Ибрахим, баща се казва Мухаммад Ибрахим, роден не бил Ахмади. В 1903 година той срещнал с Хазрат Масих Маъд алейхи салам. Той казал, че първия път тогава съм гледал, когато Хазрат Масих Маъд алейхи салам е отишъл на Джехлем, когато върнал тогава, после 1904 година в Лахор, после в Кадиян съм отишъл в 1905 година. Сънувал съм, че баща ми е излезнали от къщата и в къщата аз съм само бил и моята малка сестра. Гледах, че двама души са дошли на врата и са викнали и са чукнали врата. И аз съм излезнал и отворил съм врата и те са приели моя мобай и са влезнали вътре и аз съм гледал, че в къщата има три пътеки и столове също и маса, също тези гости, които са влезнали. Малката сестра съм казал съм, че направи чай за тях и тя е отишла да взима дърва да пали и да готви чай. И тогава още е била на стълбите. Един черен бик е влезнал в нашия къща същото време и върнал обратно, гледале кога тези трима души и отишъл на стълбите. Аз съм дигнал шум, че ще убие на моя сестра. И когато те са слушали шум и черната брада, който биле, то е казале, не, с червената брада е казале човек, че това е мое задължение. Аз също съм отишъл зад него и сестра ми е лепила с стената. Ние сме отишли и този, който бик е биле, то е сменил лицето и то е биле като влак. И когато е влезнал и тогава този, който гост е бил с червена брада, то е ударил с една тояга и то е вече чупиле. Счупиле и върнале, ние сме пили чай и на мен ми са дали, аз съм пил. След малко са седнали и са казали после, че синко, ние закъсняваме, дай ни разрешение, че ние да тригваме. И аз съм казал, че вие кажете, че вие кой сте. И за да казвам на баща ми. И на моята моба леко са усмихнали, че с черна брада е казали, че моето име е Мухаммад. И с червената брада са казали, че той е Ахмад. Аз тогава съм хванал на ръцето на Хазрат Мухаммад Сасалам. Аз съм казал, кажи ми нещо. И той е казал едно изречение на арабски език. Но каквото съм разбрал, това е било, че малките дни на живота много лесно ще минават. Аз съм прегърнал на него и той е казал, че кажи на баща ти от нашия поздрав и излезнали са вънка. Аз съм изпратил на тях след това. В съния също,
Баща ми е дошъл вкъщи, още съня се продължава. Аз съм разказал на баща ми всичко. Той веднага е излезнал и тогава съм събудил. Събудил съм и после баща ми е казал, че стани и да правиш сутрешна молитва. Аз съм разказал в съня на баща ми. Този ден е бил джума. Джума на Мунши Ахмадин Сахеб съм разказал сън. Той е писал на съня ми. И изпратили на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам и след няколко дни ми е казали, че Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам е казали, че водете това момче на събранието, на годишно събрание. Кога съм отишъл, двама-трима набожни хора са седнали, Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам е дошъл, ние сме станали, прегърнали сме, поздрави сме, правили сме и Хазрат Мунши Ахмадин Сахеб е казали, Хазур, този момче, който сънувал е Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, е зеле на скута на мен и е казале, разкажи ми сън. След това дошло е храна. Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам също е яли. Ние сме яли. Когато свърши вече храна, тогава останалото храна ние разделихме. Хазрат Саид Сайфулла Шахид Сахеб разказале, който е правил бет в 1906 година и 1908 година той срещнале с Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, казале, че 12-13 години е биле, че в Сания той е биле в Риадипура и тогава той не познаваше това място. Той не знаеше, че дали има такова място. Казале, че много хиляди хора са събрали, там има джамията на ахмадиците и някой халам е биле там. И един човек е седнал там и хората отиват към това халм и поздравяват и излизат. Аз съм попитал, че кой е този човек? И са ми казали, че той е Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва алейхи ва саллам и той е седнал там. И с радост и с желание аз съм качил на халм и съм казал асаламу алейкум на Хазрат Мухаммад саллалам. Хазрат Мухаммад саллалам ми отговорили валейкум асалам. Още по-близо съм станал и пред него съм седнал и веднага в сърцето ми е дошъл това желание, че сега повече от него какъв духовен водач ще търса. На неговия бед ще правам. Аз съм казал, че о пророка на Аллах, аз искам да правам бед. И тогава Хазрат Мухаммад саллалам е казал, добре, извади ръка. И аз съм дал ръката на Хазрат Мухаммад саллалам. И тогава той е на дясна ръка, на дясната ръка е хванале и казале, кажи, Аллаху Рабби. И аз съм казал, Аллаху Рабби. И това време аз съм будил. Будил съм вече и тогава аз съм съжалявал, че защо аз на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам съм срещнал, но защо съм станал от съня си. След това до сега не може да забравям това лицето. И това негово лице, както имаше светлина, никога не може да забравям. Значи моето сърце винаги има това гледка. И след това той казва, че съня ще бъде тълкуван. Много време е минавало. Той казале, че различни състояния той разказале. И казале, че накрая той е намерил шанс, че да отиде на Кадиян. Той е отишъл да срещне на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам и той казале, когато аз съм гледал лицето на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, сетил съм същата гледка. Значи същото лицето на Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам е било точно на лицето на Хазрат Мухаммад саллалам, който съм гледал в съня си. Значи това е не било обикновения сън. Хазрат Чодри Гулам Мухаммад Сахеб Хан Сахеб е разказале, май 1908 година той е срещнал с Хазрат Масия Мауд Алейхиссалам, но бед не е правил, само е срещнал. 1909 година на първия халиф време станал Ахмади. 1905 година той казал, че зима е било, когато аз съм бил 8-я клас, учил съм в училище. И един път съм гледал сън, че аз и едно още момче, Абдулла, той е бил джат, като един каст е бил. Той е бил моя другар и той е борил с мен, учил с мен и другар с мен. И ние сме върнали
от пазар и едно поле, защото това е било на запад. И ние сме трябваше да влизаме в града. Имаше една улица и там сме гледали Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем също върви към града и затова ние сме обърнали към Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем лице и гръб сме правили на към града. И съм вървил към Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, прегърнал съм. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем на главата имаше челма и черна рокла и бял панталон или неговата дреха, но се биле красив, че няма никаква бръчка, много светлина на среден ръст. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, когато съм срещнал в сания си, радвал съм. И сърцето ми е радвало и било много спокоен. И когато съм събудил съм, пак съм чувствал много спокойствие. И днес също, както пиша, аз сещам същата гледка и радвам и чувствам спокойствие. Не е възможно, че аз да забравам тези мигове. Аз съм разбрал съм за Ахмадия джамат, но още не съм приел, още не съм станал Ахмади. И аз на Хазрат Масия Маууд алейхи салам съм вярвал, но заради някакви проблеми, аз също съм бил постоянен и в моята вяра, но с няколко причини аз после пак съм бил срещу джамата и враг на джамата. Първо е правиле бет, после отказале и после станале, после пак срещу джамата. След Сания, когато след 2 година и 5 месец, 1818 май, в Лахор съм гледал, тогава съм сетил моя сън. И на Сания, който аз съм гледал в улицата, една улица, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, той е същия човек е биле Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем Кадияни. Същите дрехи, същото лица, нямаше никаква разлика. Това същото лице, същия ръд, същата коса, същата дреха, същото. Въобще няма никаква разлика, който аз съм гледал в сания си Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, същото е биле Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем. Моя съученик не е биле Абдулла Сасмен, но един друг човек е биле Сасмен, Абдул Хай, защото Абдул Хай е биле Абдулла, защото който ми е посочиле и казале прегърни и така аз на Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем съм поздравявал и съм казал асаламу алейкум. Отговор съм чул валикум асалам. Няколко разстояние са били хората и когато съм дигнал ръка, че да хвана ръката на Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем, тогава Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем е станал на колена и ми е хванал ръка и ми е казал валикум асалам. Ми Абдул Азиз Сахеб Ал Маууд Мугъл Сахеб е разказал е. Мирза Аюб Бег Сахеб сутрин е дошъл е при мен и казал е Абдул Азиз, Абдул Азиз. Аз съм дошъл долу и казал е, ще ти разказвам един сън, затова съм дошъл, че сутришния молитва, когато съм правил, моето състояние е променило. Аз съм гледал, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем много бързо е вървиле към мен и дошеле до мене. Аз съм казал, о пророк на Алла, къде си тригнал? И той казал е, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем, тригвам за Кадиян да грижа за Мирза Гулам Ахмед, за обещание месия. И тогава аз съм мислил, не се знае за Кадиян какво има. И вечерта съм получил новина, че полицаи са изследвали на къщата на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салем за убийство на лекрам. Значи в сания Алла Таала му е разказал. И същото Хазрат Сайед Мухаммад Шах Сахеб е доказал, че който дини Хазрат Масия Маууд алейхи ва салем изследвали са къщата. Тогава ние един път в Лахор Лънге Манди Джамия сме правили намаз. Мирза Сахеб тогава е бил
Мирза Юб беле много млад, 15-16 години. Той когато е свършил намаз и казале в саждето съм гледал на Хазрат Масия Мухаммад салем и ръцето има сабия и тича. И аз съм питал, о пророк на Аллах, ти къде тичаш? И той казале, че аз отивам за да грижа за обещание Месия, защото днес ще изследват неговата къща. Хазрат Хан Сахеб е разказал, че 1915 година, 21 януари, аз съм гледал, че царете говорят с ахмедийците, че сега не може да бъдем царе, защото ние нашия царство подаряваме на ахмедийците. Но ахмедийците трябва да... Това е условието. Че, но ахмедийци чрез преди да правят таблиг, преди да проповядват, да обясняват своето мисли, учението. Тогава аз съм отишъл в съния си, че отивам в едно село, където хиндуци са били, и съм разказал, че вижте, Кришен алейхиссалам време, колко голяма битка е било и колко голямо наказание е било на Алла. И тези днес също това важи, че иншалла тала царство ще имаме, победи ще имаме и само чрез молитви и чрез проповед. Хазрат доктор Мухаммад Туфел Хан Сахеб рази Алла тала анхо е разказал, че 1986 година е било бед, но след Джанге Мукаддас, това, което битката е било чрез речта, който е било на място на Амритсар и това е било писано, като битка е било свещена битка, но като писана. Събрали са много хора. След тази дискусия, Хазрат Масих Маууд алейхиссалам за Абдулла Атъм едно предсказание е разказали. И когато останали са само 2-3 дни за да избъдне, тогава враговете са казали, това са всички оправдание, майтап. Как е възможно, че Дипти Атъм толкова възможен човек, толкова силен човек, който има много силна охрана и лесно може да има охрана, и полиция грижи за него, и как е възможно, че то, на него някой да убие. Моя баща много е претеснявали и много е чувствали болка, когато тези хора са подигравали, и той е казал, че преди да избъдне нещо, не може да казваме. Ние вярваме, че същия ден слънце няма да залязва, докато няма да избъдне това разказание. Пресказание. И тогава един ден съм слушал, че Атъм още е жив. Баща ми много е притеснили, че Абдулла Атъм още е жив. И тогава той е казал, че това е за победата, това пресказание, как е възможно да не избъдне. Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, но Хазрат Масия Маууд алейхиссалам биле спокойно, баща ми е бил много притеснен и той почнал да молил. Същата вечер Алла Тала, милостивия Алла, е показал една гледка, че едно лице е било, което като се едно някой човек е. На лицето и само и на сялото тяло много прах и треба е било. Но лицето не може хубаво да гледа и не може да познае, че то какво е. Още един човек има, който гръб е към моя баща, но неговото лице е към този човек, който е покрит с трева. И то е към с обичта свали трева и прах. След няколко време той е хвърлил сялата трева и чистили сялата прах върху. И когато всичко излиза от неговото тяло, от неговото тяло излиза като едно пълно слънце. И очите не може да гледат на това светлина. И в съния си разбирам, че това свещено тяло, от където е махнато трева и праха, това е Хазрат Мухаммад салем. И който човек е махнал тези прах и трева, това е Хазрат Масия Маууд алейхиссалату ва салам.
Това в съния са ми казали. Това вечерта съм гледал сън и сутринта всичките врагове са събрали и са подигравали и са казали, че виж вчера какво казваше, че ти знаеш, че Атам е починал и твоя обещание Месия грешна е пресказанието. Атам не е жив и ако е жив, тогава той е за своите религиозни братия и своето семейство е мъртъв. И той казале, ако той не е търсил прошка от Алла Таала, тогава той докато няма да разбереме истина, ние не може да никакво съмнение и думи не може да дадеме. Вечерта, ако каквото съм гледала, ако ти гледаше, тогава трябваше да знаете, че за кой човек вие говорите лошо пред Алла, какво ниво има. Откак съм гледал сън и тогава аз разбирам, че това знамение от Алла, което съм получил, това е така, ще избъдне, че света, той ще показва величието на света. И тогава хиляди, стотици знамения ще личат от обещание Месия, който всичките пречки, които врагове са правили, те ще бъдат махнати. Значи, прекрасното учение на Ислама и това, което воюват с Ислама или които обвиняват на Ислама, и това е дошъл Хазрат Масия Маъд алейхиссалам само заради това, че да махне тези обвинения. Сега да гледате, че това Абдулла Атам как е бил наказан и как Алла Таала Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е грижил за Ислама и за Хазрат Мухаммад алейхиссалам. Били са някои мусулмани, ходжи, които са били с враговете на Ислама. Хазрат Масия Маъд алейхиссалам иска да доказва, че Ислам, прекрасното учение и прекрасното лице на Хазрат Мухаммад алейхиссалам и тези ходжи са против Хазрат Масия Маъд алейхиссалам. Днес тези ходжи вече правят стачки и радват, че Ид Миладун Наби има. Истинска радост не е, че да празнувате и да веселете и парти да правите. Истинския радост това има, че да разпространявате името на Хазрат Мухаммад алейхиссалам, учението на Хазрат Мухаммад алейхиссалам, думите на Хазрат Мухаммад алейхиссалам, да бъде разпространено в цял свет и да правите друд на Хазрат Мухаммад алейхиссалам. Преди едно съм чел, че в религия трябва да бъдете полезни, че религия да бъде силна. И ако истински мусулмани сте, тогава да дадете от себе си сила, че религия да бъде силна. И религия тогава ще бъде силна и тогава може да бъдете помощници, когато ще бъдете истински ахмедийци. Абдулла Атам след няколко дни е правиле това, значи търсиле прошка и тези, които обиди, то е правиле. Това е спирало, но след няколко месеци Абдулла Атам починале. Това е било пресказание, че смъртта може да се бави, но истина той ще умре и така той е починале в наказание. И както преди малко съм казал, че една случка, който съм разказал сън на някого, че ако искате победа и ако искате власти, тогава чрез проповед ще бъде. Ние трябва да опитваме и да мислиме, че как трябва да проповядваме. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, прекрасното лице на Хазрат Мухаммад саллалам, днес, освен Хазрат Масия Маъд алейхиссалам, няма никъде, който може да показва и няма никъде, който може да показва. И това е делото на неговия джамаат, значи ние трябва да обръщаме внимание, че за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е казале, обещание Месия, че аз винаги учудвам, че този арабския пророк, на неговото име Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, хиляди друд и салам върху него да бъдат. Той колко велик пророк е, не може да бъде края на неговото величие и не може да разберете неговото святост, не може човек да представи това. Със съжаление, че както трябва да познаете на него, въпреки че не са познали неговото величие,
това, което едно Божие изчезнало е в отцвета, то е един храбър човек е върнале. То е толкова обичале на Алла, без ограничение. И то е жертвале своя душа и своето тяло в обичта на Алла Тала. И затова Алла Тала, който знаеше тайната на сърцето му, то е правиле на него над всички пророци, над всичките изпратеници. То, от него излиза този извор, който ще бъде полезно за всеки един. И ако някой освен него претендира, че той е по-велик от него, той не е човек, той е дявол, защото цялото величие принадлежи на него. И всеки един величието на ключа е дадено на него. И всеко едно знание Алла Тала е дале на него. Който не получава чрез него, той е лишен. И ние какви сме? И какво е нашия истинността? Ние ще отказваме от благата на Алла Тала и милостта на Алла Тала, че ние сме получили всичко чрез този пророк. Живия Алла ние познахме чрез този велик пророк и от неговото светлина ние сме получили. И всичко, което имаме, ние гледаме на лицето на Алла Тала, чрез този пророк сме гледали. Неговите лъчи идват при нас, от него идват при нас, докато ние вярваме на него. Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е казал, този човек, който е свършен човек, и той е бил свършен пророк също, и със свършени беркети е донесъл. И чрез него е станало първото чудо, и света е било мъртво. И той е поживял тази света. Този човек, този пророк, Хатамул Набиин, гордост на пророците, Хазрат Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллем. О нашия повелител, безброй друд и салам да изпратиш на нашия пророк. Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад. Това е било нивото, ранка и позиция и святост на Хазрат Мухаммад саслам, който Хазрат Масия Маууд алейхиссалам ни е обяснил. И това е причината, че когато хора са гледали различни сънища, тогава са гледали Хазрат Мухаммад саслам, но са гледали същото лице на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам. Значи те са една душа, но две различни тяла. Нашия това е задължение, че днес и винаги ние от нашия език винаги да повториме и да споменаваме друд и многократно друд да правиме и всеки ден да увеличаваме. И затова същото така Алла да ни даде възможност, че да следиме неговия характер и неговия пример и винаги да вървиме напред. Както съм казал, че много събрание, много стачки за рожден ден на Хазрат Мухаммад саслам, и където въобще не разказва, че неговото учение, неговия характер в Рабва, който стачки правят, освен да обвиняват и да обиждат Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, освен няма нищо. Никой не разказва живота на Хазрат Мухаммад саслам, характер, примери. Те само обиждат с вулгарни думи на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам. Една страна, те това правят, че които са като святски хора, въпреки че те казват, че те са мусульмани, те са много далече от ислама. И втората страна, Алла Тала как е грижил за последователите на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, Алла Тала показал е на тях чрез сънища, че Хазрат Мухаммад саслам и Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е една душа, две различни тела. И Алла Тала днес също показва чрез сънища знамение на добри хора, които влизат в джамата, и джамата, който е създаден от Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, и те тогава стават истински слуги на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллем. Дано така да бъде, нека така да бъде, че тези, които врагове са, противници, те да отварят очи и само да не бъдат с име мусулмани, истински мусулмани да бъдат. И това, който гласът на Алла е, това да слушат. Амин. Аллахума амин.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر